Осми е Фиде Майстора Драган Раденкович. Седми е Неманя Живкович. На шесто място се класира представителят на Видин Илиян Илиев. И на пето място, последния от групата с 4-1, но на първо място, разбира се, от тази група, Вети е Йован Рашич. Трето и четвърто място си разделят двама състезатели, като малко по-лош бубулц е Георги Христов. На трето място с по-добър показател също с 5 точки е Мирослав Милчев от Видин. Втори с 2 точки и половина Ивайло Тодоров от Видин. И на първо място е състезателят с най-висока титла, гросмайстор, Мирослав Тошич с 6 точки от 7.